италяно сме възпитани да се държим. Болката и радостта заедно ще споделим. Предателството няма да забравим, заедно с всичко ще се справим. Не сме като повече само с думи да боравим, що сме се захванали с нещо както трябва си го правим. Целта ни е на никой с нищо да не подражаваме. Какво да ви кажа, честа и вярата притежаваме. Един път, три глави, мислещи като една. Затова и през ноември гъна се възка. Всички се подкрепяхме силно като малки. Не подозирах, че някой ще се окажат толкова жалки. Приятелството оказвам си единствено интереси. Сам когато им потребя ще питат ти къде си. Няма да осъзнае, че наблюдава ги съдбата. Кой лъже и на кой е искрена душата. Je déteste la trahison, quelle que soit la raison, car il n'y a rien de plus sacré que la famille et l'amitié. Je serai toujours là quand mes amis ont besoin de moi. Je ne perdrai pas ma foi, même si parfois tout le monde me déçoit. Écoute bien ma voix ou continue sans moi. Ouais, continue sans moi. Не ме интересуват материалните неща. Семейство и приятели стоят в моята душа. Да ме купиш няма как с пари, вземи го разбери. Честта в сърцето ми стои. Ценните неща за мен на пръст се броят. Знам, че братята ми няма да ме предадат. Научи го закона да си брат на брата от рано. Точните разбираш кои са, когато ти потрябва рамо. Сърцето ми за приятели ще е винаги голямо. С тях от малки сме потесни по верни улици на Италяно. Връчението из Кластон, Македония и Сан Стефано. Очите ни говорят, виждаш всяко едно момче от нас е подбрано. Души кричали, слишком долго молчали, но молчать устали, кричать перестали, нервы и стали, ночами писали за предателите си, ще се сетя аз едва ли. Тримата сме се събрали, извличаме поуките от нашите провали. Няма как да ни причупиш, няма как да ни причупиш, разбрали? Братуха, всегда давай сдачи. Улични палачи, слушай и мълчи. Не си причи, вземи нещо научи. Надали тук нещо ще се промени, но винаги верен съм на моите приятели. Дребното момче с голямото сърце, пред нищо няма да се спре. За приятел ще умре, защото с приятели се чувства най-добре. Слушай се в думите на гън най-накрая. Тука не е рая, слушай обичая. Истинските приятели никога да не се забравят, защото от бедата само те ще те избавят. Но истинските са малко, с които се гордея. В италианския булхаус всяка вечер всяк се смея. Да ги наричам мое семейство си позволявам. Още дълги години да сме заедно, с пожелавам.